Конкурсите за директори на над 400 училища в страната са замразени. Това стана ясно след решение на Върховния административен съд, с което временно се спира действието на наредбата, по която се прави подборът. Министерството на образованието и науката няма да обжалва постановеното от съдебната институция. От образователното ведомство поясняват, че ситуацията няма да доведе до това училищата да останат без ръководители. В зависимост от конкретния случай ще бъдат назначени временно изпълняващи длъжността или досегашните директори ще останат на постовете си. Припомняме, че във Видинска област са обявени конкурси за директори на 8 училища. Това са профилираната природо-математическа гимназия Екзарх Антим I, гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков, професионалната техническа гимназия Васил Левски, професионалната гимназия по туризъм Михалаки Георгиев и основно училище епископ Софрони Врачански в Видин, както и училищата в Рабиша, Грамада и Белополе. Подборът на директори по новата наредба на Министерството на образованието и науката започна в началото на месец юли, когато тя влезе в сила. Според новите правила конкурсите включват писмен изпит с тест и решаване на казуси и последващо събеседване, в което кандидатите трябва да защитят стратегия за развитие на съответното училище. Документът обаче предизвика недоволство в учителските среди и бе атакуван в съда, който излезе с определение, с което временно спира прилагането му.